приятен аромат. На пилето с гювеча. Да, мога да го подуша от тук. Чудесно. Това не е пилешка супа, това е пиле с гювеч. Ела тук, приятелю. Нека сосът се изцеди. Да. Това е доста тежко. Много тежко. Добавете останалата част от маслините. По този начин те ще могат да се задушат в соса. Нека сосът се сготви за малко. Ще увием пилето в алуминиево фолио. Този лимон не е подсладен с захар, а с сол. Много лесно се прави. Махнете пулпата, защото не се яде. Може да си ги купите на готово, но може и да си ги направите наистина лесно. Да, просто прибавете малко сол. Ако имате много лимони вкъщи, особено ако ги изтисквате, и ако не искате да изхвърляте кората, може да ги затворите в буркан. Просто ги поставете в буркана, добавете сол. Намазваме лимона с сол. Не знам точно как се нарича този процес, но лимонът минава през пълна трансформация, която ще го направи много ароматен. И вече няма да е кисел така, нали? Ако решите да ги готвите, ще се получи вкусен сос, в който може да потопите хляба си. Пресен хляб, хубаво пиле, като това хрупкава и прясна салата. Пилето е винаги вкусно, но пиле Расел Ханут като това? Просто ще оставим пръчките канела вътре. Не е толкова голяма работа, ако някой от тях попадне в чинията ви. А вече остава топъл за дълго време, трябва ви тенджера за това. Не трябва да се притеснявате, че пилето ви ще изсъхне. Това е почти невъзможно при толкова много сос и такъв вид тенджера. Винаги остава много сочно. Салатата ни? А тук имаме много вкусна. Още можеш да чуеш как свърчи. Всъщност трябва да се сервира така. Това е наистина много вкусно